Добро утро, Валерия. Добро утро, Иво. Добро утро. Ние започнахме предаването с нашия дрес-код. Ние сме с червени. Днес да, заради... Ние понеже днес има конгрес. Ваш червеното знаме роди. Да, това го твоя. Кажи какво ни казва. Аз имам една традиция, която спазвам в последните 15 години. На конгресите на БСП винаги ходя с синя рокли или син туалет. А на конференциите на СДС винаги слагаме едно червено сако. Ярко червено сако. Е, така, тогава че... ти като хамелеона от Вица, ако отидеш на конференцията на госпожа Кунева, трябва да се разпаднеш. Да, трябва да измисля нещо. Много такива драми с това започнахме предаването. Вие още не бяхте дошли, но тая седмица като че ли непрекъснато отгласи и залпове от прехода. Разпадане на синята коалиция, драми в БСП, да. Нали, предишните ни гости, местене от партия в партия, това, нали, люспене и всякакви подобни. Към тебе се обръщам, защото с тебе сме май най-старите тук. Къде старите, извинявай, в какъв смисъл? А най-опитните в журналистически смисъл. И помниме, че това наистина бяха постоянните теми на прехода и се чуда защо продължават. Ами 92-а и 93-та битката Лилов-Луканов, 96-7 битката Жан Виденов-Парванов, Николай Добрев. И сега вече някак си идва, може би, нормално да дойде битката Станишев-Парванов, която за мен е... Какво мислиш? Отчайваща. Отчайваща е тази битка. Защо? Кое е отчайващото? Ами защото тя е непродуктивна. Първо е непродуктивна. Второ, партията стигна до такова разделение, до такава конфронтация, която не беше стигана дори и по времето на онези битки между Лилов и Луканов, които бяха идеологически. Те бяха за различен път на развитието на партията. Сега битката е личност. Тя е битка за поста. Тя не е битка за това как да спечелим следващите избори. Аз не чух такова обяснение как да спечелим. От нито един. От ти какво един? Мислиш? Същото, както уместно писа нашия колега Руслан Йорданов, сега въпросът е дали зайчето ще изяде фокусника, който го извади от цилиндъра си преди 11 години. Ей, така, и го остави да укрепне, да наточи зъбите си. Вероятно това ще стане. Ама фокусника според мен не си прецени добре стъпките и силите и за това се изпадна в тая ситуация. Така. Съществува и вариант 3. Даже, извинявай, сутринта си мислех, че фокусника, нали, за Първанов говорим с тая метафора Първанов и Станишев, изобщо според мен той не недооценява 2012 година, времето, в което сме, динамиката европейската, българската, политическа и така нататък. Той слезе, според мен, излезе от президентството с едно самочувствие на президент, с самочувствието на президентския рейтинг и с самочувствието на това, че той като баща на нацията толкова 10 години стоял на върха, едва ли не мястото му в БСП му е сигурно. И той просто трябва така да посегне към това място и да се го вземе. Оказа се, че тук така направи грешен ход. Аз в началото смятах, че той ще успее. Но къде сбърка? Значи, той влезе в тази битка с едно такова самочувствие. Аз съм този, който мога да излезе срещу Борисов. Аз съм този, който мога да водя лидерска битка. Според мен в момента срещу Борисов никой не може да излезе на неговия терен. Няма на личностно ниво. На личност, така. На харизматичност, на диалог с обществото, на боравене с езика, на боравене с съзнанието, с масовото съзнание. Няма такъв човек, който би се... А офертата, която Георги Първанов направи към Станишев да се разберат, образно казано, и да излъчат тя един... Тя очевидно не е сработила през седмицата. Аз дочувам, че съществува вариант, да го наречем киндер сюрприз, Драгомир Стойнев, който е резервния игра в отбора на Първанов, но тона беше конфронтационен през седмицата, да. И не мисля, че е постигнато... Не, това с резервния играч, според мен е просто пак лагера на Първанов, който се опитва да го извади с достоинство уш от това е вариант Сергей 2, защото типажът е точно същия, малко по-невротичен и по-енергичен. Да, много на дъхън, така да се каже. Ама те ветата май не са, се получават по-лошо от едно, нали не се случва обикновено. Още един ход, който така лагера на Първанов обсъждат. Вероятно вече са осъзнали, че загубата е почти сигурна.
Сега тяхната идея е да се създаде под върха, да се създаде един силен екип в основата на пирамидата. Тоест всичките лидери, всичките авторитети в БСП в някаква степен да подпомагат лидера, т.е. да се създаде някакъв лидерски екип. Това нещо първо го каза Илияна Йотова. И триумвират ли, както нареча да. Цялоща преди... То е много хубаво. То е прекалено идеалистично. Аз не вярвам след тази силна междуличностна конфронтация. Никой не вярва, Станишев. Няма... Той първо е в силна позиция в момента и няма защо да се остави да му натресат там триумвират или каквото. Но аз сметам, че председателството на Станишев на партията ще бъде до следващите избори. До година. Просто една година търпение за неговите опоненти да вземат своя реванш. Точно така. И там реванша ще се случи. Между другото, тогава прогнозирам по-сериозна битка, защото подозирам, че тогава битката ще бъде между Първанов и Овчаров, които ще търсят тогава своя реванш. Тоест ти подозираш, че какво Станишев ще е извън играта или ще е станал вече постоянен председател на ПЕС или нещо? Която е шеста поредна, да напомним. След загубата за следващите парламентарни избори, т.е. до година лято. Ти смяташ, че Станишев ще си води БСП до парламентарните избори, въпреки там, т.е. каквито и да са европейските развития на неговата кариера. Разбира се, след като днес бъде избран до вечера по нощите, той ще си води партията до следващите избори. И при съответните резултат, който ние с Иво не смятаме, че ще е положителен за БСП, смятаме, че тогава ще му поискат много сериозно, ще му поискат направо главата и ще имат основание. Но тогава за тази битка ще се води за неговия пост битката ще водят и Първанов и Овчаров. А те вече те веднъж са водили тази такава битка, която тогава Първанов спечели. Така че... А сега какво е бъдещето на Първанов от ваша гледна точка, ето за тая една година, примерно? Това е въпрос и аз го задавам в последния един месец. Защото аз мятам, ако той загуби, както предполагаме, ще се озове в просто много неловка ситуация. Това се нарича в политиката прекосяване на пустинята и тя няма да е много дълготрайно, една година време има да изчака, но в момента БСП елита прилича на пловци, които играят ватерполо в някакъв басейн на Титаник, примерно. И те се натискат, натискат си главите, топят се, а кораба върви към очевидна катастрофа. И Бойко Борисов може да се бие само сам. Той на път да го направи, тъй като хазната се изпразва с ускорени темпове. Говорихме си с тебе преди време в едно друго студио за това. Процесът напредва. Тъй, че не е сигурно дали ще има ресурса в навечерието на редовните избори да бъде отново толкова убедителен и силен. Имаме пример с Кюстендил, където той вече търпи първи изборни поражения. Кумулират се и куп други проблеми в областта на сигурността и другаде. Тъй, че той може и сам да се победи, може и отново някой Форест Гъмб да заеме неговото място без да го е заслужил, без да го е преборил, без да е сторил нищо. Но БСП е в извънредно... Тя е в насипно състояние в момента. Партията е вертикално разделена дори в своите структури, а между особиците тежат много повече от общата идеология. И на следващите избори, да речем в един Сливен, който нашумя последните дни, със сигурност едното лоби няма да подкрепи другото лоби, независимо каква е партийната интифа. В този смисъл БСП вече си простреля кръка в навечерието на изборите. Ама те помогнаха техния вестник и не знам дали има обвинение, че се намесихте случайен опит да помогнете на Първанов. Има такива обвинения, че ние едва ли не сме се намесили в конгреса. Само да кажа за зрителите да напомня или да кажа, ако някой не знае, в сряда, мисля, вестник Преса публикува една обширна стенограма от доста скандален разговор преди местните избори от тази есен, в който става дума за договаряне зад гърба на гласоподавателите, пазаруване, уреждане на избори и така нататък. Има нещо много интересно, понеже те наистина ни обвиняват, че сме се намесили в конгрес и изобщо в тази междуличностна битка. Този разговор е направен малко преди местните избори, т.е. преди година и колко.
Той наистина става въпрос за местния лидер на БСП с друг бизнесмен, които се оговарят срещу колко пари единия ще се откаже от кметските избори. И най-важното, в този разговор става много ясно как да бъдат фалшифицирани бюлетините и резултатите в секционните и в общинската комисия. Тоест абсолютна манипулация, която при това е санкционирана от закона. Би трябвало да бъде санкционирана от закона. Така, този разговор, значи, направен и преди година, той влиза в интернет пространството преди 6 месеца и се върти там. В местен сайт Сливенски също го има. Никой от БСП не реагира. Това е толкова уличаващо за тях. Така. Никой не реагира. Те може да не са го видели. Кой чете сайта Сливен? Моля, какъв беше местните, там? Местните... Местните сигурно го четат. Нямат така, интерес, но местните да нямат интерес. Да. Бъдете рахат, че местният опонент веднага го е сервирал на позитивното. На конференцията сега, местната конференция, пред конгресна конференция на БСП в Сливен, влиза един човек в залата и казва: другари, вижте какво имаме тук. Ние е страхотен запис. Така. Те го изхвърлят го от залата с викове и така нататък и не чуват записа. Мишо Миков, който така много сериозно ни обвини в това, че влизаме в тази битка, не чуват записа. Изпращат записа диска на Позитано. Така. Всички признават, че този диск го има на Позитано. Така. И никой не чува и никой не реагира. И тогава, когато виждат във вестника вече записа, свалени дали, с думички и буквички. Да, свършили сте малко свършили сме тяхната работа. Така, сме свършили тяхната работа. Те казват: оле-ле, някой ни влиза в играта и иска да дърпа конците. И добре, вие къде бяхте през това време? Защо не реагирахте? Защо, след като сте знаели за това нещо, защо не сте направили вътрешна проверка? Ми те можеха да направят тая вътрешна проверка, лошите хора от партията, да изчистят редиците си от тези лоши хора. Да кажат: не, ние сме честни като партия. А идването ние няма да търпим такива лоши хора. На властта във вашата редакция по повод на тази стенограма, как го тълкуват? Значи, каква е? Сега ще ви кажа защо дойде властта. Защото нашата кореспондентка, правейки си този материал, ни предупреди, че всички колеги, журналисти, местни кореспонденти са знаели за този запис, но достатъчно ясно им е било казано, че който пусне записа във вестника, те са били заплашени. А знаете как става това в местния печат? Те са били заплашени, колегите. Който пусне този запис, просто че би му се случило нещо лошо. И някои от колегите пускат по такива допищици във вестниците си, които минават и заминават. Това ни предупреди Весела Седларска и ние бяхме длъжни да се обърнем към. Няма значение кой щеше да бъде вътрешен министър. Да, ние се обърнахме и казахме: в Сливен има такъв и такъв проблем. Ние сме длъжни да подсигурим сигурността на нашия кореспондент. И обадихме се, написахме тази бележка, главният редактор Тошев написа точно тази бележка. На следващия ден вътрешен министър се обади и казва: да, ние ще направим тази, ще подсигурим сигурността. Може ли да дойдем да видим за какво става въпрос? И така пристигна, между другото, министър Цветанов дойде на разговор с Тошо Тошев. Изобщо никой не е свикал пресконференция. Но долу го чакаха колегите. В това време валеше страхотен дъжд. И как да стоиш, колегите, да ги държиш долу на дъжда? Поканиха ги горе в кабинета. И знаете какво е, като се появи, където и като се появи Цветан Василев или Бойко Борисов. И това беше нормално да ги, ако при вас стоят тук на вратата, много ще ги добре за вестника ви в края на краищата. Не, случайно или не. Свършихме си работа. Да. Не сме търсили нито конфронтация, нито някаква слава. Ние се свършихме работата. За съжаление, аз знам, че политиците винаги търсят някакво задкулисие, някакъв сценарий. Не, можете когато сигурно да я пуснете десетина дена по-рано. Или три дена по-късно. Не знам. Ако при вас беше достатъчно, щеш ли да изчакаш конгреса? Нямам представа кога е дошла, кога сте разбрали и кога сте... Значи, предишния ден. Според тяхното разбиране, пресата трябва да ги обслужи според разбирането на политиците. Да, те това ни казаха. А защо не изчакахте конгреса? Защо ще изчакаме конгреса? Какво ни интересува вашия конгрес? Не, сте длъжни по никакъв начин, даже напротив, много. Това, което казваш, е правилно от журналистическа гледна точка. Разбира се. Не се съобразяваш обикновено. И как ще се съобразиш?
Утре, ако дойде такава стенограма... Напротив, ти трябва да не се съобрази, че иначе ставаш част от друга игра. Ако дойде такава стенограма за такова чудо от ГЕРБ, примерно, организацията на ГЕРБ в Кюстендил, да. Ми по същия начин ще я публикуваме. И това, всички, това е нормално, това ни е работата. Иво, ние понеже залагаме числа тук във Фейсбук, кой с колко ще спечели днес, какъв едно число. Говори се, че съотношението е 65% в полза на Станишев. Но, пак казвам, това е една партия дълбоко конформистка, която винаги гласува за своя лидер. Ако не беше Станишев, беше един от нас четиримата, със сигурност щеше да бъде избран също. Да изкара 65%. Абе не, тук смисъл... май по-сериозна битка имаше, не, която не е точно така. Не, битката е сериозна и апаратна. За 10 години дори Станишев, човек инертен, успя да овладее апарата. В този смисъл той е в позиция на силата. Но проблема е, че партията е дълбоко деморализирана. Идеен вакуум цари от много години. Тя е неразличима от българска десница. Това е партията на плоския данък, на заменките, на флирта с съмнителния бизнес. Знаете, че хора като господин Банев ходят на Бузлоджа, господин Гергов е член на Висшия съвет на БСП, Националния съвет. В този смисъл тя е напълно неразличима. А една левица има естествено призвание да бъде някакъв морален контрапункт. Дори с всичките условности на политическия живот, тя не може да представлява това, което е БСП в момента. Това не е френската левица, нали? Да, със сигурност не. Ти се присъединяваш, т.е. към това, което казва. Буквално по една дума, какъв ще бъде резултатът от този конгрес? В смисъл, окей, ще преизберат Станишев, какво от това? Станишев до следващите избори. До година, ще загубят изборите до година. Да, след което предстои нова лидерска. Колко ще ги загубят? От Кунева ще ги загубят? От Кунева? Да. Не. Не. Не, не, не. БСП ще бъде втора политическа сила. Втора политическа, сила. Ти? На същото мнение съм. Това е избор между два вида евтаназия. Дали електрошокове и дали чрез отрова нещо. Добре. Много благодарим. Благодарим ви. В деня, направо в сутринта на конгреса на БСП. И нощта на конгреса. И нощта, да. Валерия и Иво Кристо. Аз трябва да си покажа синята рамена. Приятен ден.